когато е трябвало пак нещо да се реши, но просто никой по никакъв начин не е обърнал внимание какво иска Враца. И то не става въпрос какво искам аз. Говорим за представителната власт, нали? Да, никой не ни е питал какво искаме ние врачани. Всъщност, също това, както и високоскоростната железница, така и обходния път на града. Там 400 тира не са доказан трафик, което звучи безумно. Значи всеки един от нас знае, че това е просто са някакви абсурдни неща, които се говорят, че през града няма чак такъв голям трафик и това всеки един от нас пътува по пътищата, всеки един от нас минава по не знам, някой да тръгне с пета към Оряхово, за да му кажа. И всеки вижда, че пътят е много натоварен и това нещо, което те го искат да го направят, пътя да ще стане двулентов, е малко е грубо. Да кажа, че през града няма такъв трафик, за да може да... Това, като си имам предвид, че единствено само за град Враца е предвиден пътя да остане двулентов. От Ботевград до Мездра, всъщност до Враца пътя е 4-лентов. Околовръстното остава двулентово и оттам нататък от Враца, от изхода на Враца до Видин пътя е 4-лентов. Единствено тук ще останем с двулентов път. И то не с надлези, не с подлези. Пресичанията на пътя Враца-Оряхово ще бъде с кръгово движение. Пресичането на пътя Враца-Криволол с светофар. Малко е недодялана идеята, няма как да стане това нещо на един главен път. Омаловажени сме като хора, като личности, тъй като и затова сме взели решение, нали, на последващ етап да започнем точно и по този въпрос да работим, нали, като инициативен комитет и във връзка с обходния път на града, за да поне да можем да отвоюваме, нали, правото врачани да имат хубав 4-лентов обходен път. Само че аз разбирам, че това може би е по-наболял, в смисъл по-скоро решаващ се проблем. Доколкото разбрах, в Общинския съвет ще бъде обсъждан поне част от тази... Сигурно, аз цитирам един мой разговор, който беше в началото, може би средата на месец февруари. Аз искрено се надявам, че всички сме разумни, може би правим някой път неразумни неща, но в крайна сметка хората са разумни същества и всичко ще се реши в положителна посока. Толкова сте позитивна. Аз знам, че за тази високоскоростна ЖП линия от много дълъг период от време, всъщност не мога да знам от кога, и депутати се бяха обявили, говоря за местните наши депутати, против точно този начин на съществуване, но до този момент... Надяваме се сега да се раздвижат нещата. Ние сме инициирали срещи с всички врачански депутати да говорим и за тях по този въпрос. С областната управа. Това са следващите етапи, заедно с подписката. Вече на последващ етап можем пак да се видим в студиото, да ви кажем какво сме При всички положения, защото тази подписка, която стартира, лично на мен ще ми бъде любопитно, защото е много лесно, когато не излизаме с имената си, с нашите имена, с нашите лица, да коментираме каквото и да било. Това ще да кажа, че 280 човека харесват тази страница. Аз съм против разделението на Враца 7-метрова стена в Фейсбук и ми е интересно дали тези 280 човека ще се преборят със себе си, може би да излязат с имената си върху белия лист и да кажат: да, аз наистина съм против. Надяваме се, тъй като имаме така опити от предишни инициативи и доста хора застават за такива идеи. Когато ставаше въпрос за закриване на поделението, близо 10 хиляди човека се бяха подписали под подписката. Но там нещата са... Там нещата са решени отдавна. Там нещата са решени отдавна, да, и надали по някакъв начин можем да променим. За съжаление, там вече не можем тук всъщност имаме достатъчно... Да, след като има и други варианти, значи може да се избере другия вариант, като за поделението нещата всъщност изобщо не са сравними по никакъв начин. Говорим за нещо коренно различно. Надяваме се сега с тази инициатива да съберем повече подписи от 9000 или както и да е. И просто да можем да си отвоюваме правото да кажем един път, да кажем: ние направихме нещо за града и този град
с нашата инициатива не се направи еди какво си, се направи еди какво си. Помните ли, когато изгоря хижата? Не може, не си спомняте, защото това, не знам... Не беше толкова отдавна. Не беше толкова отдавна. Не, мисълта ми беше дали си спомняте настроението на хората, защото освен, че сме така малко, съвсем нормално от това, което казах, обичаме да бъдем страдалци, някой се нещо да ни е направил. Тогава толкова много хора се отзоваха и им беше много мъчно, независимо от това дали всеки ден ходят на хижата или са го правили там преди, да речем, 20 години, говорим за по-възрастните врачани. И тогава ми направи впечатление, че пенсионери, които наистина са с много малки пенсии, намираха начин да отделят по едно левче, което едно левче, знаете колко е ценно, когато говорим за някаква такава кауза, и нещата се случиха. И ученически различни комитети, защото тук при нас в студиото идваха много млади хора, които за годините си разсъждаваха много зряло за този символ на града, наистина. И виждате ли, значи хижата е нова и много красива в момента, много по-красива от преди. Мисълта ми е, че умеем да се обединяваме, да не бъдем в никакъв случай така черногледи, още повече ще става въпрос за нещо, което е в нашия град и ще се отрази на всички. Освен положително, защото ще пътуваме по-бързо. И е за нас, и то си е завинаги, не знам, си разучи много тежко като изречение, но наистина ЖП линия не се прави всеки ден. Да, разбира се, тази е направена преди... Ами аз за толкова години как се въведе, до сега модернизация е единствено електрифицирането, друга модернизация на ЖП линията не съм виждал, така че предполагам, че и това нещо, което се направи сега за високоскоростта, за железница, ще е за следващите поне 50 години, да. Беше ми страх да кажа толкова голяма цифра, но да бъдем реалисти, най-малко 50 години. Наистина говорим за хвърляне на много пари, сега няма какво да се лъжим. Да, пък и другия вариант, че и обходния път да се, говорим и за него, и обходния път няма да се прави на всеки 3 години или на всеки 5 години, ще се направи един път. Поне като ще се прави, да се направи нещо хубаво и нещо, което да изкара, действително да изнесе трафика на големите камиони, на транзитно преминаващите коли, да ги изкара извън града, за да може инфраструктурата на града да е в по-друго състояние и в по-друг вид. Сега идеята на нашия разговор, много добре знаете, е да провокираме хората и винаги, когато, понеже не сме от най-богатите градове, да не кажа, че сме и много бедни тук в нашия регион, когато говорим за инвестиции, всеки един инвеститор пита все пак, освен за всичко останало и за инфраструктурата. Т.е. с какво да дойда, с какво да си отида, как да ми дойдат хората, които ще дойдат по бизнес при мен или било фабрика, или да не правим сега някакви сценарии, и да импровизираме, но това също е много важно. Какво се случва в този град и най-вече пътищата са изключително важни. Да, така. И пътища, и другите неща, като погледнете реално и места за развитие, туризъм и така. Ние не можем да се похвалиме с перфектни пътища, с идеални пътища, но поне... Тези тирове, ако успеем да ги изкараме, няма да ни ги разбиват. Няма да разбиват пътищата. Да, защото това са много тежки машини. Сега виждате вече за какво стана въпрос, след като снега се стопи, улиците вече се изровиха, зейнаха едни ями. И това е поради проста причина, тъй като града е натоварен от към движение, от към... Ако се изкарат големите камиони и транзитно преминаващите коли, нещата предполагам, че ще бъдат. Сега изобщо не сме загледани да идва ни гледат, който и да било толкова е сиво и неприятно, но нищо, когато така пролета дойде, мисля, че нещата поне малко ще придобият друг вид. Започнаха да се случват хубави неща, понеже спомнахте думата туризъм, аз тази куртпашова кула, не знам си, дълго ще си я преживявам, но наистина тя ще отвори на 3 марта също официално врата за посетители. И денят е положителен явно за такива нови инициативи, насочени с за местно значение, освен че празникът е национален, мисля, че е редно тогава и нашите зрители да си спомнят, защото знам, че всеки го забравя, че сме така българи, не му е много до гордост в определени моменти, но пък да си спомнят, че си и врачани преди всичко. Да. Ние можем. Вече сме европейци. Да, когато си говорим тук за нашата си къщичка, сме си врачани с всичките позитиви и негативи. Аз не се срамувам, че съм врачани, както и Галя, предполагам, не се срамувам, както и ти не се срамуваш. Няма нищо лошо, всеки хората са го казали край време, че камъкът тежи на мястото си. Вместо да
правим други. Аз съм сигурна, че и всички хора не се срамуват, че са врачани, така че... Може да са се сблъсквали тук-там да са... Вероятно, но мислите ли, че на други места няма проблем? Той сигурно и ние не харесваме не може иностранците. Не може цяла България да живее в София. Да се харесваме. Така че живеем там, където сме и правим всичко възможно в града, в който живее, да се чувстваме комфортно. Това е изключително важно. Нека още веднъж да кажем, утре от колко часа? От 10:30, така както стартират и тържествата за националния празник, тогава започва и подписката, свързана с това гражданите да изразят мнението си против издигането на висока 4-метрова бетонна стена. Някъде около Централна поща, предполагам, ще бъдете позиционирани. Киното Централна поща, някъде там, защото там е по-голям пътникопоток. Да ви търсят нашите зрители, защото, пак казваме, това е за всеки един от нас и колкото и каквито проблеми да имаме, в крайна сметка става въпрос за нещо дълготрайно и нещо, което после изобщо няма да ни хареса, но трудно ще можем да го променим. Всъщност е трудно, невъзможно ще бъде. Да, ние ще инициираме също ще инициираме чрез медиите и чрез другите средства за масова информация. Ще информираме гражданите къде каква инициатива ще има, събирания, срещи, разговори и така нататък. За да могат гражданите, които решат да дойдат, да видят, да чуят и да знаят за какво става въпрос. Добре дошли сте в нашето студио, за да стигне до повече хора, вече кой какви виждания има, съвсем спокойно може да ги изрази или ще се подпише, или няма да се подпише, защото някой пък може това да е най-удачният вариант за него. Логично. Хора всякакви. Абсолютно. Има и хора, които са напълно общество и абсолютно са напълно съгласни мнение, с това, което ще се случи. Не виждат нищо страшно в него, така че сега е момента всеки да изрази мнение. Да изрази мнение и да подкрепи тази идея, за да може после да се гордее, че и с негово участие нещата са стигнали са станали така, а не така. Не нещо, което ни е наложено, а нещо, което ние сме си избрали. Така е. Аз ви благодаря за този разговор и ви пожелавам успех. Вие за финал. Имайки предвид, че утре е 3 марта. По повод празника пожелаваме на гражданите на град Враца да бъдат живи и здрави, да се гордеят, че са българи и живеят в България. Винаги има какво хубаво да се намери. Да. Нека да се гордеем, че сме врачани, че сме българи и вече и европейци. И да отстояваме точно това. Правата си. Благодаря ви, желая ви успех и един по-късен, но не много късен етап. Отново ще се видим, за да видим какво се случва. И с подписката, и с другите неща, за които казвате, че първо ще инициирате. Вие останете заедно с нас, уважаеми зрители, продължаваме напред с същата информация. Враца беше домакин на семинар "Управление на енергийната ефективност и енергията" от